А сега Събуди се продължава с една жена, която знае как да побеждава. И то с грация и финес. В Париж погледите ни бяха насочени най-вече към красивите музи на художествената гимнастика. Мечтаното повторение на златото от Токио не дойде. Но Боряна Калейн пренаписа историята на този спорт у нас, след като се прибра в България с сребърен медал. Много ми е приятно да кажа добро утро на Иляна Раева. Добро утро, госпожо Раева. Здравейте, добро утро. Благодаря ви много, че приехте този разговор. Надявам се, че ви намирам на хубаво място, в приятна компания. Преди всичко, успокоиха ли се страстите и емоциите след прибирането ви от Париж? Ами да, мисля, че да. Вече сме доста по-спокойни и лично аз вече гледам в бъдещето. В интервюто, което излъчихме с Стефка Костадинова и Христо Стоичков вчера, и двамата бяха категорични, че най-големият медал, който в момента заслужавате и трябва да ви бъде връчен, е спокойствие, подкрепа и любов. Получавате ли ги? Ами да, получаваме огромна любов, огромна подкрепа. Спокойствие мисля, че няма как да имаме. Всеки, който се занимава със спорт на такова ниво, знае, че това е нещо много емоционално, много отговорно, много публично, под светлините на прожекторите, така че това много трудно може да бъде спокойно. Спокойствие можем да намерим с любимите хора, вкъщи, сред приятели и след това се започва пак отново. Хората, които са се занимавали със спорт, знаят, че олимпийска титла се повтаря доста трудно. Всъщност, опит или малко повече време за усъвършенстване на съчетанията не достигна на нашите момичета при ансамбъла? Ами и двете. Първо този олимпийски цикъл беше с една година по-къс. Знаете, че Олимпиадата в Токио се проведе поради COVID-а не 2020, а 2021, поради което имахме 3 години в този олимпийски цикъл. Второ, ансамбъла няколко пъти Весела Димитрова промени състава, което също оказва влияние и е търсила най-доброто за представянето ни в Париж. Така че това са и липсата на опит, разбира се, защото това е един много-много млад отбор, който смятам, че за тези 3 години и това участие на Олимпийските игри натрупа един огромен-огромен опит. Кои бяха вашите първи думи към момичетата след четвъртото място в Париж? Ами, естествено, че поздравих момичетата. Не помня точно какви са били първите ми думи, защото всичко там беше много емоционално, така доста напрегнато. При всички случаи виждах тъгата, мъката, ако мога така да кажа, в техните очи, тъй като един месец или там малко преди това те бяха станали абсолютно европейски шампионки, а най-важното, че в квалификацията предишния ден влязаха с най-високи оценки и първо място. И естествено всички ние таяхме надежди и вярвахме, че те могат да изиграят съчетанията си и да станат първи. По никакъв начин не мога да бъда недоволна. Естествено, че бихме могли да бъдем и олимпийски шампионки, ако не бяха тези грешки, но това е състезание, това са хора, души, млади. Така че наистина нямам нищо така лошо не изпитвам в душата си. Напротив, смятам, че те са още по-мотивирани за следващия олимпийски цикъл. И дай Боже да оцелееме през този път до Лос-Анджелис и там да се представим по най-добрия начин. Вече мислиме за там. Как се чувстват и Стиляна, и момичетата, разочаровани или по-скоро мотивирани и вдъхновени, гледащи вече към следващите големи състезания, които предстоят? Ами, вие задавайки ми въпроса, отговорихте на въпроса. Те са и много разочаровани, и безкрайно мотивирани. Разочаровани са от това, че не успяха да си осъществят мечтите и да осъществят огромния потенциал, който имаха, и безкрайно мотивирани да докажат, че
са най-силните в света, както и е. В чисто човешки план ми се иска да ви попитам, тъй като и вие сте минавала през това, как даден състезател, особено в отборните спортове, в много важен момент, преодолява травмата и момента, когато прави грешка, от която зависят резултатите на целия отбор, като, например, футболист, който изпуска дуспа в много решаващ момент. Как се преодолява това усещане? Имате предвид основно ансамбъла, защото да. Те там са пет. И когато една допусне грешка, изключително много страда и едва ли не чувства вина, че е провалила труда на състезателите си. Трудно е и тогава тя има най-много нужда от подкрепа. Защото пак казвам, никой не е застрахован от грешки. Никой не е застрахован от грешки. И когато това се случи, единственото, което трябва да има, наистина един много добър анализ и една подкрепа, и това да обясниш защо се е случило това и да достигнеш до правилния и верния отговор, за да можеш да отстраняваш грешките. А бихме ли могли да кажем, че може би големите очаквания, с които бяха натоварени и момичетата, и Стиляна, по някакъв начин им попречиха да стигнат до върха? Ами всичко може да е оказало влияние. При всички случаи те са много интелигентни момичета и разбират, че всички очакваха от тях златни медали. При всички случаи това се е отразило. Сега друг е въпросът, че за това нещо трябва да се работи, да се намери най-верния път, за това момичетата да не чувстват такава тежест. И с добри психолози, предполагам, че има много добър такъв. Много се преекспонира темата с психолозите. Психолозите са изключително важен фактор, но всеки един треньор трябва да бъде блестящ психолог и да знае как да помогне на състезателя си в най-тежкия момент. Когато отидеш на състезание, състезателя, най-добрият психолог и най-големия магьосник да се опита да влезе в душата и ума на състезателя, в един такъв момент, в който през неговата глава минават мисли, които пречат на концентрацията, никой няма как да му помогне. Така че, да, работата на психолозите е много важна, но най-важна е работата ежедневната и възпитанието на състезателя, отношението му, какво трябва да му бъде отношението към състезанието, било то междуградско състезание или олимпийски игри. Състезателя трябва да обича, да иска да излезе и да играе пред препълнената зала. Това да бъде най-големия му стимул, най-голямото желание на един състезател, а не да изпитва страх. Така че това се възпитава ежедневно в тренировъчния процес. На олимпийският връх обаче стъпи Боряна. 36 години след Адриана Дунавска отново в индивидуалното в художествената гимнастика имаме олимпийски медал. Тя сякаш наистина показа най-доброто от себе си. Може би и опита, който има спрямо другите момичета. Вие я нарекохте нашата кралица. Ами да, Боряна направи едно уникално постижение на олимпиадата. За мен най-важното е, че тя на тази олимпиада направи състезанието на живота си. Тоест искам да кажа, че никога не съм я виждала да играе по-силно, отколкото на тази олимпиада. Една невероятна концентрация, невероятна изолация от атмосферата и обстановката на олимпиадата и самото състезание, пълна вглъбеност и показване на най-добрите й възможности. Наистина я нареках кралица, защото тя твърде много и подхожда тази дума, защото тя показа много красива гимнастика, съчетана с всички изисквания в правилника на художествената гимнастика, за който правилник толкова много се тръби и се говори. Лично аз харесвам правилника и вярвам, че може прекрасно да се съчетае красотата на художествената гимнастика, артистичността с чисто спортните неща, които трябва да притежава всеки един състезател. Не можем само да излизаме и да играеме някакви танци и така нататък. Това е спорт. Именно Боряна успя да покаже най-добрата компилация на съчетание на танц и спорт.
Освен това, тя имаше най-красивите съчетания. И да ви кажа честно, това, което видях, тя не само е шампионката за хората, които обожават нейната игра, а и за самите специалисти. Аз получих толкова много поздравления за нея, като за една абсолютна олимпийска шампионка. Госпожо Раева, след Париж на къде? Много се говори и за бъдещето на прекрасните треньорки на момичетата. Ама знаете ли какво ще ви кажа сега в ефир? За художествената гимнастика какво значи бъдещето? Да, права се. Чета абсурдни неща. И аз чета дали много ще абсурдни. Дали ще ли да продължат да играят момичетата и дали ще ли да продължат да бъдат треньорите? Ами треньора на ансамбла ни е треньор на олимпийски шампионки, на абсолютни световни шампионки, на два пъти абсолютни европейски шампионки само в тия три години. И четвърто място на олимпиадата. Как да не продължи? Треньорката на Стиляна Николова, нали? А ако вземем това, което за хората е провал, което е едно класиране, което ние очаквахме повече. В никакъв случай това не е никакъв провал. Треньорката на Стиляна Николова, ами тази жена направи чудеса. Стиляна Николова стана абсолютна европейска шампионка. Спечели първите европейски игри, побеждавайки всичките си конкуренти. Стиляна Николова просто направи грешки, излезе от кондицията, в която трябваше да бъде и концентрацията, и се получи този срив в оценките. Стиляна е достатъчно млада, така че треньорките и на Стиляна, и на това никога не им е минавало през ума да спрат да работят, защото те са много успешни и можещи треньори. И хората, вижте сега, хората, които следят, които интелигентните хора, всички виждат това нещо. Сега, естествено, има всякакви хора, има всякакви премики. Сега никога не съм обръщала толкова внимание на това, но сега в ефира на вашия ефир, на вашата телевизия, съм длъжна да кажа нещата такива, каквито са, каквато е действителността. Никога за секунда не е минавало на някой през ума, че това е провал и че те биха се отказали. Всички продължаваме. От тук нататък, естествено, целта е Лос-Анджелес. Целта е Лос-Анджелес и да се направи... Стоичков вече предрече 10 медала. Стоичков вече предрече 10 медала в Лос-Анджелес. Вечният оптимист. И аз съм оптимистка. Аз също вярвам, че ще имаме голям успех. Също вярвам. Ние, ако не вярваме в успеха, защо ще работим и защо ще тренираме? Въпреки че, да ви кажа честно, движещата сила е успех, не успех. Успехът е мимолетен. Неуспеха държи. Боряна Калейн, това, което я държеше до последно, беше амбицията й да докаже на себе си, че ще преодолее това, което и се случи в Токио. Неуспеха, или казано провала, което за мен никога не успеха не е провал. То е страшно училище. Неуспеха е най-големият трамплин. Неуспеха. Благодаря. Самия успех никога сам по себе си не е голям трамплин за бъдещето. То е огромно удовлетворение от пътя. Но неуспехът е онова, което е катализатора, мощния, движещата сила към следващата цел. От сърце, от сърце ви желаем успех. Преди това обаче приятна почивка, която всички вие заслужавате. Хубав ден, благодаря ви за много това включване. Много ви благодаря.